Добре дошли в Neftel Shark Chemical Industries, фар за иновации и качество в сърцето на Саудитска Арабия. Основана преди 20 години като скромна търговска фирма за промишлени масла, Neftel Shark преминава през придобивания и сливания, за да се превърне в затворена акционерна компания, с отлични постижения в производството и износа на смазочни масла за оборудване и двигатели. Силата ни се крие в нашия технически опит, качеството на продуктите и ефективната комуникация, подкрепена от екип от 84 отдадени професионалисти. Оборудвани с най-новите технологии, нашите заводи произвеждат разнообразна гама индустриални масла, отговарящи на най-високите местни и международни стандарти. Днес Neftel Shark е сред водещите компании в химическата промишленост, достигайки до клиенти в над 35 държави в Близкия изток, Северна и Източна Африка и извън тях. Нашата визия е да бъдем пионерска саудитска марка в областта на петролните продукти. Ние се стремим към иновации, високи постижения, гъвкавост и надежност, като непрекъснато развиваме дейността си, за да обслужваме клиентите си и да поддържаме конкурентното си предимство. Съобразявайки се с саудитската визия за 23 години, ние не само подобряваме предлаганите от нас продукти и разширяваме дейността си на нови пазари, но и инвестираме в екологична устойчивост и безопасност. Осигуряваме си място като ваш първи избор в Близкия изток и Африка. Neftel Shark Chemical Industries. Захранване на прогреса с всяка капка. Свържете се с нас, за да научите повече за нашите иновативни решения.